Поздравяваме младото семейство! Да бъдат живи и здрави и техните скъпи родители! Златове! Колево право! За Йосинчо! За неговата половинка Елена! За бати Миленчо! За неговата съпруга! За Фидана да бъдат живи и здрави! За Даша, за Николайчо, също така, Вангели, Марчело, живи и здрави цялата аудитория. И за всички гости от Бате Гоци, какво трябва на човек като теб, да караш хубава кола, ако си под 100 кила. Сега, поздравай за 50 дочки за шпигера. Да караш матрица, брат ми, ти си, ма не, ти си. Шо! Рита! Чак, чак! Да караш Мерцедес или матрица, ти си, коци, но право. Година кола и внимавай с това, ако си по 100 кила, ще те я взема и така. Има разсипа цял ден ради. Нагоре, нагоре на това. Ти си врат ми, Бате Гоци, шампион, шампион, матрицата, състияме като тебе. О, о, Бате Гоци, цак, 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 ти си човека, о, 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 Бате Гоци, ти си човека за 100. По душа, цак, цак. Девети номер. Нещо за YouTube. Ай. За Бате Гоци. За Бате Гоци, и нека да си говоря, нека да си споря, предам си живота ми, за никой не ми пукаме, хоски думи не вярваме, само лъжа измамаме. Nasty Goci Mikiro, a za tebe Goci ще умра. И твоята жена, живота, да си жив и здрав, братко ми, и твоите деца. Айде ме, машалла. Радио Дидорука, Бате Гоци.
си, бе, за приятеля. За всички гости да бъдат живи здрави от Коци. Благодаря. Бъде жив и здрав, Коци. Някой за поздрави.